фактор за успешното производство идва от семената. На този пазар има доста семепроизводители, включая института Козарелица, включая Етаприз, които предлагат хубави семена, български и чужда селекция, но всичко е на ниво и хората са добре подготвени да отрихнат на всякакви нужди на земеделските производители. Но пак най-важното е любовта и съотдайността при отглеждането на продукцията. Последно питане. Какво е необходимо, освен финансите, разбира се, какво друго е необходимо на един производител да подкрепа? Тук нещата са малко деликатни. Не говоря за нещата, а много разпокъсно от различни земеделски производители. Те са доста на брой. Един важен фактор е бъдещото комасиране на земята. Защото без това комасиране няма как човек да предприеме някакви мерки. Виждате, годините се засушават, нужно си е поливане, трябва да се изгради разрушената хидромелиоративна структура на землището, което не вярвам да се получи, защото това са много. Може би милиард някъде, сигурно, но все пак трябва да се направи това. Много ви благодаря. Много благодаря. Тук сме и до една много красива, страхотна серия, в която виждаме техниката декупаж. Здравейте! Как сте? Изключително сте. Виждаме много красиви неща правите. Може ли да ни разкажете колко време отнема, например, да направите една такава красива бутилка или чаша? 3 дни. Тоест сега, ако преброим бутилките, може да разберем колко дни сте работили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тук са само 22 бутилки. По 3, 60 и... даже на доста дни труд, часове. Ами страхотни са, а тези красиви, как се казват? Може да ни кажете за непросветените? Закачалки. Закачалките как се правят? Отново ли са ръчна изработка? Да, отново ръчна изработка, използваме акрил, основно при бакателите, след което се и пирографира. Да. Да може да се очертая контура на живиците. Да, виждам и нещо. А вие може ли да коментирате? Колкото виждам, да, всичко това, което сте го направили, е ръчна изработка. Да, това също е ръчна. Микробродели и нещо по-големи по нас. Пак ще Дами и господа, може да дойдете да разгледате, да видите наистина изключително красиви произведения на изкуството, които може да посягате с нас, да ги носим, да посягате в нашия дом. Ами, да виждате още нещо красиво, което не се е скрило зад табелата. Едни шишарки, които са направени като светя. Страхотно, наистина. Основното от вестни дори. Виждате как съвсем шишарки, вестници, колко много красиви неща може да направи и хората тук наистина как творят. Заповядайте да разгледате Сърбия номер 39, за да се насладите на всички тези неща. Разбира се, всеки един от вас, който иска да каже за своята продукция, да ни разкаже от това, което има нужда, да ни разкаже колко много любов дава от това, което прави.
ние сме отворени към... Ето виждаме още икони. Сега ще отида при иконите да видим как се рисува. Здравейте! Може ли да ми разкажете вие какво дават от себе си? Каква частица от себе си? За колко време изработвате една тази икона прекрасна? 2-3 дни. Писък не бояте, да го плащаш, защото не е рисък, да го плащаш. Да. Вие също използвате техниката да го плащаш. Как решихте да го правим това? Интересно ми е, COVID има. COVID. Не се изграмва на стена. Благодаря ви много. Заповядайте тук на Сергия номер 36, 3-10, за да разгледате и нейните произведения на изкуството. Разбира се, виждаме много производители на мед. Здравейте, вие дали искате да се представите? Вася, вие произвеждате мед. Да. Може ли ми да кажете от колко време го произвеждате? Традиция ли във вашето семейство? Как се запалите като това да, как се казва, да вадите мед? Не са собствена да крила. А как се запалите? Къде ви да идеят? Просто така да се имаме мед. Просто искате за себе си да имате мед и това се превърна в нещо хоби към това да повече хора да се насладят на вашия мед и да се превърне евентуално в малък бизнес. Не са сега само с нас. Само за вас. Аз ви пожелавам наистина да се превърне в един немалък и голям семейен бизнес, защото медът е нещо, което много хора обичаме за нашето здраве, нали ни помага в всеки момент. Виждам още медопроизводители, тук обаче няма никой. Виждаме производителите на Царевица. Ето, това е много интересно. Виждам Краен, 5-6, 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
след това средно ранни, средно късни и най-късни са тези. Имаме също хлиба и захарна царевици, които пролетта продаваме. Това е новата българска селекция. Искаме да привлечем стопаните, тъй като нашите хибриди се предпочитат от животните и са много добри. И напълно се равняват с тези на американските хибриди. Да. Много ви благодаря. Може да разгледате царевица на номер едно. Седния номер едно. Много интересно. Ето виждаме прекрасните растения, прекрасните семена. Това са сперчите, скали? Да, виждаме и сперчите. Една са синка, здравейте. Вие как се казвате? Мария, много ми приятно се познаем. Разкажете за вашето можеше хоби, малък бизнес или? На този етап е хоби. Имам известно свободно време. Решим да се занимавам с нещо интересно. Ще спряха да успееш, защото ми се сториха най-голямо предизвикателство. Това е многогодишна култура, която рекултира между 10 и 15 години. Като активна да рекорда се очаква след на четвъртата година. И така, аз ги отгледам от семена, раса, след това съдени в земята. Да ви викам нещо необходимо, като тип парници, някакви, така да е за закрито, или те са зимоустойчиви, доколкото разбираме това, което казвате. Малко да ни просветлите повече. Ами да, това е многогодишна, устойчива култура.
и това е дълбоко посещане в земя. За това не е изпързло. Всъщност на мен е това. Миналата година отглеждам харасата семена. Тази порода беше изпързване на и до година живота здраве чакам. Пожелавам ви успех. Не стане ли му интересно с перши? Не съм да са моите. Аз го виждам. Може ли ви да разкажете за вашите семена? Добър ден. Аз е зърнопроизводител, но основно две трети от площите ни са семепроизводствени участъци. Произвеждаме семена от пшеница и ячмен. Почти за цяла България в нашата стопанство се е отглеждано семена за преговаряне с ячмен. Най-важно. Капацитета на предприятието ни е 2000 тона. И успяваме да ги реализираме, даже да стигат. А интересните култури, които в една способи да пресоята, тя е традиционно 30 години отглеждане. Многите ни култури са високо и мотолени, омегани, пацелия, която е най-добрата медоносна култура. И традиционните за емоцията. Много ви благодаря. Колко е труден човек да отглежда семена? Колко изцяло ли сте отдадени на този процес? Има ли хора, които ви помагат в този процес? Значи, че се труем, по-скоро бих казала отговорно, защото земеделското производство започва от семената. Те са, според мен, най-важните компоненти за едно добро производство. При нас изключително държим на качеството на контрол, на предпазовите семена и отглеждането на следващите генерации. А иначе производството се осъществява в нова автоматизирана линия, която миналото възпечение на дадата за генерация. От един човек и цяло цифровизирана линия. Това гарантира благодаря ви, виждам като че технологиите са изключително важни в производството на семената и заглеждането им. И нещо много, много важно, сега не използваме и консумираме, това е млякото. Кравето мляко, което всички много държим, най-наче традиция в България. Вие да ни разкажете, здравейте, как се казвате, коя е вашата компания и всичко, което трябва да знаем за млекопроизводството и всичко за мляко. На нашата фирма Кравеню предлагаме изисно натуралното мляко, собствено производство, собствена мандра. Това, което може да ни радите децата, не могат да бъдат естествено физико, без добавки, без избиване на сол. А добре, къде можем да си намерим, да кажем аз съм от друг град, къде мога да си намеря вашето мляко? Може ли да го намеря, имате ли дистрибуция и как дистрибутирате вашата продукция? Ами за момента не го предлагаме на нашите магазини. Имате ли хомбръс? Тоест не можете само заявка и ние можем да го поръчим от вас. Добре, аз ви пожелавам успех, се разраснете и наистина да ядем все по-хубаво кисело мляко от вашето кисело мляко. Благодаря ви.